Вижте. Така. Идвали ли сте на гости? Не. За двамата хубавци? Не. Обаче е трудно. Сестренчета винаги. Познаваме от шах матите се, ние сме треньори по шах и те много обичат да играят шах. Но сега съм приятно впечатление, обстановката е изключително... Тук положението е шах с пешка. Абсолютно направо шах с ходил с пешката едно време. Я да дойда да снима кухня. Това да касае за... И там имам те. Шах с пешка. Това е най-известните треньори по шах. Компенсацията ме е скромна. Ви се дами компенсацията така. за 20 и Прав си, баче Ицо, прав си. Така трябва да е. Така. Ама не, ви се вървам. Да, слушам Ама те, баче. чакай бе, аз съм вложил тук... Еми да, еми да. Ама компенсирам, Да, стискаме си Точно. ръцете да. и напускам. Така, абсолютно. Прав си, Ама баче Ицо. аз го казах и пред полицайите го казах. Да, така. Да. Той викал 4, явно ги е наранил на поела. Да. Четирима полицаи. 4 полицаи дойдоха Да. и като вика, аз го видях в мола с един сак. Връща се, баче Ицо. Ние явно. Където е една пицария, където яхме с малко. Чакай да се дръпне. Сега Сотиров ще кажа. Съдя Сотиров. Тази сграда червената гледам, да това е съдата. Точно така. Да. Да. Скромно ме да инвестирате, колко плащаш ми? Колко? 3000 лева ми даваш. Нали не го беше? Дай ми това, айде си. Чо. Сиромах човек. Сиромах. Казах ми 3000. Брашнян чувал. И аз ще ти дам. Да си свалите стереопора и да си го вземете под мишница, да си тръгнете с него. Не. Защото това е трудно пари. Той ме компенсира, аз го компенсирам и това край всичко приключва. Но при положение, че има такава нетърпимост помежду ви, защо си го причинявате? Не си ли вгорчавате живота допълнително, излишно и ненужно? Това пропаст е, защото той живее в 16 век. А аз живея 21 век. 20-21 вече съм на 26 години. Този мъкъл, който избива от всякъде, присъщи е за 21 век. Това е техно жилище. Това е техно жилище. Тук тези фуги... Мизерно било. Мизерно махни се. Осъмнения път.